Здравейте! И добре сте ми дошли отново в моят YouTube канал и в днешното видео, което ще бъде влог. Не знам още какво ще има в него, но ще има нещо. Сега навън заваля порой. Бях се оправила да излизам, заваля порой. Ще изчакам Димитър да си дойде от работа и може да отскочим до мола да разгледаме. Също така трябва да минем през Лекси, да набазруваме някакви неща. И предполагам, че това видео ще готвим, ще се разхождаме заедно и така нататък. Пожелавам ви приятно гледане и останете с мен. Ако не сте се абонирали за канала, и много ще се радвам да го направите. Правите ме изключително щастлива по този начин. Хайде, стига съм бърборила, оставям ви да гледате. Вчера си купих една нова ваза от Пепко, защото докато чистих, старата падна, просто се свлече и падна и се счупи. Всичко стана тук в стъкла, но купих тази. Също не е лоша, старата беше май една идея по-добре, но няма нищо и тази е окей. Искам само да ви покажа колко много балсами, това са балсамите само за устни, не гланцовете, гланцове отделно имам супер много, но колко много балсами за устни имам, това нормално ли, погледнете само за какво става въпрос. Да не говорим, че в офиса съм си оставила 2 или 3 балсама. На нощното шкафче съм отделила от тези две или три пак балсамчета. На бюрото тук в къщи имам още. Отделно в чантата имам. Но това е едно олио на Авант, което никак не е лошо. Тези двете са еднакви. От кутия на Кибрид бяха. Просто ароматите са им различни. Това е от Лили на тяхната марка. Не е лошо. Това също е хубаво балсамче. Хидратира доста добре. Цената му е много бюджетна. Около 3 лева мисля, че е. Това е нощна маска на Essence, която не е лоша, но консистенцията е някакси не ми е много по вкуса. По-мазничко е. Аз обичам по принцип да са по-мазни. Това е някакси едно лепкаво. И не ми харесва много, но пък е с 10% овесено мляко. Какво друго? А, този много харесва на Нивея с боровинката, защото има цвят, който на мен лично ми харесва как ми стои. Той е, мисля, че е почти на финала. Даже аз имах още един същия, го дадох на мама. В офиса пък имам с ягодата. Но ето го цвета, харесва ми много как ми стои, особено пък за лятото е супер. Чакайте, че се мъча с една ръка да правя всичко. Този пък на Катрис също не е лош. Той пак има цвят. Когато се нанесе е прозрачен, безцветен, но пък като се изчака малко почервенява. Има някакъв такъв ефект да си променя цвета този гланц. Това е едно пак балсамче, което е с натурални съставки. Купих си го от една сергийка на арабския манастир ли беше? Не съм сигурна, на някой манастир беше. И това стои на нощното ми шкафче. Слагам си от него преди лягане. Или това, заедно с това и ето това стоят на нощното ми шкафче. Това е едно балсамче от Lidl. Това е на Beauty Mate Easy, което има много сладка опаковка и е много красиво. Вътре си е безцветно прозрачно гланцче и ето така се избутва нагоре. Така, и последно, мисля, че остана това балсамче на Essence, което има лек цвят и имаме едно много сладко сърчице вътре. Минахме да напазаруваме и купих нов аромат за дома, който е с аромат на манго. Стария с динята ми оставаше много малко и го оставих в банята. А в кола сложих този и напълнихме хладилника. Сега правя един десерт. Купихме царица за пуканки, за да си пукаме два варианта. Един такъв пакетиран пакет и една такава от Lexi. Тя си е на тяхна марка някаква си. Сусанов тахан. Купихме и мед, който е липов. Не знам дали съм опитвала липов мед между другото. И ми стана интересно и затова го купих. Оризовки задължително. Лятото много обичаме да ги слагаме в салатите. И се запасяваме. Вижте назад колко пакета има. Сигурно по 10 пакета купуваме когато ходим. Купихме и някакви гризини, които са веган и изглеждаха доста вкусни. Даже отворихме и опитахме по една. Форми тук, задължително форми също.
какво друго, още доста неща. Изкарачихме 150 лева, така че доста неща купихме. Но се заредихме. А не знам дали може да чуете на улица как вали. Надявам се да се чува нещо страшно, направо порой. Взех също и сурови ядки, сурови тиквени семки, сурова кашу. И какво взех още? И сусам. Сусам го взех за един сос, който правя с сусам и се получава супер вкусно. Ето го, готов и десерта. Надявам се да е станал вкусен. Вътре има супер много неща. Има 3 банана, овесени ядки, малини, горски плодове. Има аромат на аром, ванилия, чия, канела, стевия. Чакайте, че се мъча да се сетя. Също така сложих от ето тези шоколадови капки. Общо взето много неща слагах. Най-вероятно забравям нещо. Но надявам се да е станал вкусна. Има и кисело мляко. Нямам прясно мляко или някакво ядко. Затова сложих кисело мляко и малко вода. Но аз и друг път съм го правил по този начин. С кисело мляко също става много хубаво. Също сложих вътре и какао и мисля, че ще бъде страхотно. Три пастички, които много харесвам и са много свежи. Ето тази с лимона съм ви я показвала. Тя е с 96% натурални съставки. Тази също с кокос и джинджифил. Много ми харесват на вкус и трите папки пасти. И са, както казах, с натурален състав. Приятни са на вкус. Тази с лимона по принцип не харесва много такива цитрусови вкусове, но тази много ми харесва. Тази също никак не е лоша. Тази си има ментов вкус. Литрите са страхотни. Два чифта чехлички, които си купих. Тези са ми за вкъщи. Тези ги купих специално за вкъщи. А тези са лятото за плажа. Да си обикалям по морето, примерно, или да отида да изхвърля буклука. Мисля, че са много сладички и двата чифта. Тези не ги събувам изцяло вкъщи, с тях си ходя и са ми супер удобни. Поръчвам се, за да ви покажа малко продукти за коса и да ви кажа моето мнение за тях. Това са две спрейчета. Едното е на Дори от серията Тайни от Истока, а другото е на Чи от серията с кератин. И двата серума ми харесват, миришат много добре, не отежняват косата. И общо взето са много хубави. Това са две кремчета, които аз използвам за термозащитни кремчета. Едното е на Brave New Hair с кокос, а другото е на Dr. Pau Pau. И двата също са леки, не отежняват косата, не я спластят, не правят на клечки, не изглежда мазна и са много добри според мен. И двата може би ги харесвам еднакво, нямам предпочитания, редувам ги, ту единия, ту другия. Телефонът ми естествено ще звънне точно сега. И това са олия и кристали. Това начин, това на Дори съм ви ги показвал много пъти, съм ви говорила за тях. Хубави са, харесват ми, никак не са лоши. Пак същото, щом ви ги показвам, значи нито едно от тези неща не отежнява косата. Леки са, но пък придават блясък и я правят красива. Това е олио на L'Oreal. Много ми харесва. Може би цената му беше около 30 лева, но пък количеството е огромно. Мирише невероятно това олио. Пак е много леко, пак не прави косата на клечки. И е страхотно. Затова на Миланези съм със смесени чувства. Не толкова, че нещо лошо прави, но просто не е мазно. То се води и сухо олио. Не е мазно и имам чувство, че нищо кой знае какво не прави. Но другите три мога да ги препоръчам. Може би най-много ето това. На L'Oreal Professional. Нещо, което взех да пробвам е този шампуан на L'Oreal. Има маската, ето тази маска с червената капачка на L'Oreal. Тя е много хубава, много ми харесва, много съм доволна от нея и реших за това да взема и шампуана, защото аз между другото от 2-3 години може би използвам почти само продукти на Дори. Само ето този шампуан използвах, може би от 2 години насам, само продукти на Дори съм използвала, но последния месец използвам ето този шампуан. От който не съм съвсем очарована. Не е лош, но не мога да кажа, че
Бих си го поръчала отново, бих си го закупила отново. Нищо специално не прави за моята коса. А пък ето това е най-любимия шампуан, за който съм ви говорила много. Опаковката му е голяма, 500 мл, водна Дори, от серията Тайни от Истока. За мен работи страхотно, аромата му е невероятен и си го обожавам. Това не знам коя опаковка ми е вече. Между другото е много икономичен. 40 лева е неговата цена, но пък се ползва страшно дълго време. Така, както ви казвам, това ми е любимия шампуан. Този не би го препоръчала съвсем. Може да го пробвате, ако имате желание, но пък поне за мен говоря, че не върши кой знае каква е работа. Може за вас да е добър и да работи добре. И маската е страхотна. Ще тествам и този шампуан на L'Oreal, да видим как ще се представи и той. Сега мисля да ви оставям, казвам ви лека нощ и ще се видим с вас утре или когато имам какво да снимам, отивам да се стрия грима, ще си пуснем нещо да гледаме и това ще бъде за тази вечер. Така, не може само козметика, трябва и да се хапне нещо, затова ще направим една рецепта, за която ще ни трябват една тиквичка, един морков, една глава лук, едно яйце, малко сол, малко черен пипер и малко брашно. Сега ще обеля зеленчуците и ще се върна, за да ги настържим заедно. Вече обелих тиквичката, лука и моркова. Сега с помощта на ренде на най-едрото ще ги настържа и ще ги сложа ето тук, за да мога да ги отседя после от водата. И започвам да стържа. Надявам се да не си изтържа и някой нокът, защото по принцип не обичам да го правя това занимание, но това е положението. Хайде! И след като настъргах всичко, си го отделям ето така. И както ви казах, ще го натисна хубаво, за да го изцедя от водата, за да може максимално да изчезне водичката от зеленчуците ни. И след като настъргах и отцедих хубаво нашите зеленчуци, си добавям вътре малко черен пипер, сол. Едно яйце. Брашно. И разбъркам всичко хубаво. Включваме котлона. Слагаме малко мазнина. И след като мазнината ни загрее, започваме да си оформяме малки кюфтенца с получената смес. От получената смес ще излязат общо 8 кюфтенца. Ето тези са вторите 4, а тези вече са ни готови. Аз сложих и чеснов сос от Сусам, който е невероятен, много е вкусен. И сега ще опитам и ще ви кажа как е и да са били вкусни. Изядох половин кюфтенце, много добре се получили. Ако обичате тиквичка, препоръчвам ви да ги пробвате, стават много бързо и са одобрени от мен. Вкусни са наистина много. Привет от следващ ден. Получих един коментар с въпрос от една от вас. Кой фондюте ми харесва повече? Дали този на Catrice Truskin или Stay All Day на Essence? И сега мисля да ви ги покажа и двата как стоят. На половината ръце ще нанеса единия, на другата половина ще нанеса другия. На мен лично повече ми харесва този на Catrice. Този на Essence ми идва по-матиращ. Аз не обичам по принцип много масови фондютени и сега ще покажа как стоят. Добре, намокрих си гъбката, отидох да я намокря. От дясно ще слагаме този на Essence, отляво ще нанесем този на Catrice. Ще си сложа ето така на ръката две помпички от фондютена на Essence и ще нанесем. Иначе и двата продукта са ми окей като цветове. Иначе, какво да ви кажа, очертават се почивки за лятото. Аз имам отпуски, съм си пуснала. Всъщност ще го нанеса с ръка.
Защото аз най-много обичам по принцип продуктите да си ги нанасям с ръка и мисля, че се получава най-добре, така че ще нанасям с ръка. Там имам юни една седмица отпуска, юли също и август пак една. Очертават ни се сега с момичетата ще пътуваме до Гърция края на този месец, живот и здраве, и мисля да снимам влог от Гърция. Мисля, че ще си прекараме чудесно, ще ходим на Неа Перамус и се надявам всичко да е наред. Гледахме, че има много опашки по границите. Надявам се да не се чака много, защото бяха давали по новините, че се чакало, но на кулата ние ще минаваме през Маказа. Сега ще сложа от този на Катрис. Ние ще минаваме през Маказа и се надявам там да е по-добре положението. Но, общо взето, навън пак заваля между другото и то доста силно. Този влог, когато и да тръгна да снимам, се завалява. Да, ще ходим там с Димитър. Мисля, че ще отидем в Малта, август месец. Запазихме си една почивка, платихме част от сумата и също се очертава август месец ново пътуване, а и юли, другата ми отпуска, която е юли, най-вероятно ще си бъдем тук на нашото море, сигурно. И така, на мен като цяло ми е омръзнало на нашото море, не за друго, ами защото съм била в абсолютно всички курорти. Аз обичам да ходя на различни места и затова ми се искаше тази година да отидем някъде другаде. Ето ги фондютените. Сега не знам дали ще се види някаква разлика. Тук съм с този на Есенс, тук съм този на Катрис. Камерата ми отново е спряла, но ето така, може би на тази светлина повече може да видите и фондютените. Мисля, че въобще не се отличава едната от другата страна в момента така, като цветове имам предвид. Обяснявам ви, че по-късно ще ходим в апартамента на сестра ми, за да им помагам с чистенето. Те правиха ремонт и сложиха нови врати в целия апартамент, сложиха плочки нови в коридора, сложиха също нов паркет в хола и общо взето правиха ремонт и сега има нужда от чистене. Ще отида да им помогна. Котетата Кая с малките котенца са в Карлово, в апартамента на приятеля на сестра ми, защото, както казах, нямаха врати, всичко беше кочено в апартамента. Затова се е наложи да ги изпратят там, защото те щъкат навсякъде и ставаш всичко супер мръсно. То си беше мръсно, но те разнасяха и мръсотията още повече. И затова са в Карлово, така че ако се сетя после като отида, мога да ви покажа докъде се стигнаха с ремонта. И това е. Оставам и сега, ще се включа не знам кога. Ако има после какво да снимам, ще се включа после, ако не, утре. Приключих рано работа днес, 3:30 приключих, минах да заредя колата и сега е 4:20 и съм се запътила към сестра ми. Разбрах, че нейният приятел е отишъл да вземе котките от Карлово, така че ако са там ще ви ги покажа, вече са доста попораснали и са супер сладки, а ако са там ще ви ги снимам. В момента е много разпърно, но това е новата врата, входна, стените са будисани. Сега
сиво. Това е вратата и в хола. Нова. Ето, по този начин изглежда. Паркета е нов. И полочките в коридора също са нови. Това ще се маха. Ще има бели мебели вече в коридора. Но и тук стените са бодисани сиви. Не знам дали се вижда, може би да. И ето ги и новите врати. Минах през Kaufland набързо, купих малко банани, бях без колата, затова се ограничих в пазара си, защото трябваше да нося нещата пеша. Kaufland ми е на около 15 на минути. Купих една маруля, купих си измивен гел. Ще пробвам този на лактацит. Не съм го ползвала. Аз до сега използвах на Intimo Help и съм много доволна от тяхната емулсия за интимна хигиена. Супер е! Но реших да пробвам и на лактацит. Купих ето тези бургери, два бургера с галда и с пилешко. Едно топено сиране на някаква марка на Kaufland. Плъшки бут купих и също така сега ще направим една рецепта, за която съм си приготвила тук малко червена леща. Сложих малко, защото не съм сигурна какво ще се получи. Ще направим едни палачинки от червена леща. Трябва да постоят така във вода, накиснати за около 3 часа, мисля, че в рецепта, която гледах, беше написано 3 часа. При мен е малко по-малко, около час и половина е минало, но мисля да ги правя скоро, защото вече съм гладна, 9 часа вечерта и нищо не съм хапнала. И сега ще ви покажа как ще ги приготвим. Тук си приготвих нещата, с които ще пълня палачинките. Имаме плъшкото филе, имаме малко прошуто, кашкавал, имаме маруля, доматче, краставичка, маслини, това е топено сирене, което е с див лук и общо взето това е. Сега ще блендирам червената леща с малко вода и малко сол, ще направим палачинките и ще ги напълним после. Палачинките се получиха невероятно вкусно и засищащо. Станаха страхотни. Отивайте да си ги приготвяте. Намазах ги с топено сиране. Сложих марулка, доматче, краставичка, маслини, малко прошуто, малко плъшко филе. И какво сложих още? Кашкавал, мисля, че. Да, кашкавал сложих. Станаха страхотни. Може да ги приготвите. Стават бързо, засищащо, вкусно. Много добре. Аз много ви благодаря, че отново бяхте с мен и в това видео, че останахте до края. Ще се радвам много, ако се абонирате за канала ми. Благодаря ви за гледането. Чао от мен!